В Гълъбово успешно опровергаха мнението, че жените не стават за шофьори. Над 20 дами от малкото градче се включиха в първото женско авторали и демонстрираха завидни шофьорски умения. Остър завой, гумите пак свистят. На който му се отдава си кара, без значение от какъв пол е, дали мъж или жена. Каза, че жените са по-стреснати и като им се случи трудно, се пускат волана. Вярно ли? Има и мъже такива, затова че за мен това не е критерия. В първата част на състезанието дамите трябваше да пренесат чаша вода от едно място на друго без да я разлеят, да паркират правилно и да се върнат на слалом. Смятам, че жените са малко по-внимателни. Въпреки че адреналина е нещо велико. Много майсторски въртат волана, много майсторски боравят с лоста на скоростите. Мъжките похвали към дамите си останаха в сферата на първоаприлските шеги. Аплодисментите им при награждаването на победителките обаче бяха наистина от сърце. Усещането е невероятно.